20 глава. Отново на път. Старият шейк Хатим удържа на обещанието, дадено на гръка, и се грижеше за децата добре. Пътят нагоре по Белия Нил беше тежък. Минаха през Кетин, Ед-Дучим и Кана, след което оставиха зад себе си гористия нилски остров Аба, в една хралупа, на който е живял преди войната Махти като дервиш отчелник. Керванът бе принуден често да заобикаля огромните, обрасли с папирус разливи на реката, или така наречените суди, от които вятърът донасяше отровния дъх на разлагащи се листа, натрупани от течението на реката. Английските инженери по-рано бяха унищожили тези прагове и параходите можеха тогава свободно да плават от Хартум до Фашода и по-далеч. Но след това реката отново се задръсти, и понеже не можеше да тече свободно, разливаше се от двете страни. Околността на десния и левия бряг беше покрита с високи джунгли, сред които се издигаха могилите на термитите и отделни гигантски дървета. Тук-таме горите стигаха до самата река. В по-сухите места растяха цели горички от акации. През първите седмици те срещаха арабски селища и градчета от къщици с чудновати куполовидни покриви, плетени от сламата на Дохно. Но зад Аба, от селото Гос Абугума, нататък те влязаха в страната на чернокожите. Но тази страна бе съвсем пуста, защото дервишите бяха изловили цялото местно негърско население и го продаваха като роби по панаирите в Хартум, Омдурман, Дара, Фашер, Елобейт и в други судански, дарфурски и курдофански градове. Които бяха успели да се скрият в горите, бяха изтребени от глада и шарката, която с небивала сила се бе разпространила по теченията на Белия и Синия Нил. Самите дервиши казваха, че от нея измират цели народи. Бившите плантации с сорго, маниока и банани се покриха с джунгли. Само дивите зверове, не преследвани от никого, се бяха размножили в изобилие. Нерядко над вечер децата виждаха отдалеч цели стада слонове, прилични на движещи се скали, които с бавни крачки отиваха на водопой. Хатим, който по-рано беше търговец на слонова кост, ги гледаше и цъкаше с уста, въздишаше и доверчиво казваше на Стас: «Машалах, какво богатство! Но сега не си струва труда да ги лови човек, защото Махди забрани на египетските търговци да идват в Хартум и няма на кого да се продава слоновата кост. Само емирите правят от тях умбаи». Освен слонове, срещаха се също и жирафи, които при вида на кервана бягаха тежко, като куци, клатейки дългите си шии. Зад Госа по гума все по-често и по-често се срещаха биволи и цели стада антилопи. Когато се свършваше прясното месо, хората от кервана се опитваха да ги убият, но почти винаги безуспешно, защото предпазливите и бързи животни не позволяваха нито да ги приближат, нито да ги заобиколят. Изобщо храна имаше малко, защото в опустошената страна не можеше да се намерят нито просо, нито банани, нито риба, с каквито по-рано снабдяваха керваните и охотно ги разменяха за стъклени маниста и медна тел негри от племената Шилюк и Динка. Но Хатим не допускаше децата да умрат от глад и строго следеше Гепхар. Когато веднъж той удари през почивката Стас, който сваляше седлата на камилите, заповяда да го прострат на земята и да му отброят по 30 удара на всяка пета. Жестокият суданец в продължение на 2 дни можеше да ходи само на пръстите си и проклинаше минутата, в която напусна Фаюм, като изкарваше злобата си на подарения му млад роб на име Кали. Отначало Стас почти се радваше, че е напуснал заразения Омдурман и че вижда краища, за които дълго е мечтал. Неговият силен организъм до сега много добре понесе всички трудности на пътуването, а силната храна му върна и енергията. Нерядко по пътя и по време на почивките
Той отново шепнеше на ухото на сестричката си, че може да се бяга и от Белия Нил и че той не се е отказал съвсем от това намерение. Безпокоеше го нейното здраве. 3 седмици след излизането им от Умдурман, Нели наистина не беше още заболяла от треска, но лицето й посърна и вместо да загори, ставаше все по-прозрачно. Малките й ръчички изглеждаха като направени от восък. Не й липсваха грижи и удобства, които Стас и Динахи даваха с помощта на Хатим, но тя чувстваше липсата на свежия въздух на пустинята. Влажният и горещ климат, заедно с незгодите на пътя, все повече и повече покосяваха силите на малкото дете. Още от Госа Бугума Стаси даваше всеки ден по половин прах хинин и страшно го огорчаваше мисълта, че няма да стигне за дълго това лекарство, което после никъде не можеше да се намери. Но друг изход нямаше, защото преди всичко трябваше да се предпази от треската. Понякога го обхващаше отчаяние. Той се утешаваше с надеждата, че Смаин, желайки да ги размени със собствените си деца, ще се потруди да им намери по-здраво място от Фашода. Но нещастието не преставаше да преследва своите жертви. Един ден, преди да стигнат в Фашода, Динах, която се чувстваше слаба още от Умдурман, изведнъж изгуби съзнание и падна от камилата. Стас и Хамис с голям труд я свестиха, но тя не дойде на себе си, или по-вярно дойде на себе си само вечерта, и то за да се прости през сълзи със своята любимка и умря. Гепхър искаше непременно след смъртта да й отреже ушите, за да ги покаже на Смаин като доказателство, че тя е умряла по пътя и да поиска особено възнаграждение и за нейното отвличане. Така постъпваха с умрелите по пътя роби. Но по молба на Стас и Нели, Хатим не се съгласи с това и я погребаха достойно, като закриха гроба й от хиените с камъни и тръни. Децата се почувстваха още по-самотни, защото с нея изгубиха единствената близка и любяща душа. Особено ужасно беше това за Нели и Стас напразно се мъчеше през нощта и през целия следващ ден да я утеши. Настъпи 6-та седмица от пътуването. На следващия ден, попладне, керванът стигна в Фашода, но намери там само пепелище. Махдистите живееха под открито небе или в колиби, наскоро струпани от трева и клони. Преди 3 дни селото беше изгоряло до основи. Бяха останали само опушените стени на кръглите глинени къщици и разположеното до самата река огромно дървено здание, което по време на египетското управление служеше за склад на слонова кост и в което сега живееше предводителят на дервишите, емирът Секи Тамала. Той беше прочут между махдистите, бе таен враг на халиф Абдулахи, но близък приятел на Хатим. Той прие гостоприемно при себе си стария шейх заедно с децата, но щом пристигнаха им съобщи неприятна новина. Смаин не бил във Фашода. 2 дни преди това се бил отправил на югоизток от Нил за роби и неизвестно бе кога ще се върне, защото близките околности вече бяха обезлюдени и човешката стока трябваше да се търси твърде надалеч. Наистина, близо до Фашода лежеше Абисиния, с която дервишите също воюваха. Но Смаин, който имаше под своя команда само 300 души, не можеше да се реши да престъпи границите й, които се пазеха строго от воинствените жители и от войници на крал Йоан. Поради това, Секи Тамала и Хатим започнаха да мислят какво да правят с децата. Съвещанието стана след вечерята, на която присъстваха Стас и Нели. «Аз съм длъжен», казваше Секи Тамала на Хатим, «скоро да тръгна с всичките си хора, далеч на юг против Емин Паша». Значи за Емин Паша пише, че е по произход немски евреин след завладяването на областта около езерото Алберт от Египет бил губернатор на Екватория. Махдистите го атакували няколко пъти.
Спасил го Стенли, който го превел с по-голямата част от войниците му до Багомойо, край Индийския океан, който стои в Ладо и има параходи и войска. Тази заповед ми донесе ти, Хатим. Ти също трябва да се върнеш в Обдурман, така че в Фашода няма да остане жива душа. Тук няма къде да се живее, няма какво да се яде, а наоколо царуват само болести. Наистина, аз зная, че белите не заболяват от шарка, но пък треската ще убие тези деца в продължение на един месец. Аз получих заповед да ги доведа в Фашода, каза Хатим, и доведох. Мога да не се грижа повече за тях, но повери ми ги един мой приятел, гръкът Калиопули, та затова аз не искам те да умрат. А това ще стане непременно. Тогава какво да се прави? Место да ги оставиш в изгорялата Фашода, изпрати ги на Смаин, заедно с тези хора, които са ги довели в Умдурман. Смаин отиде в планините, в сухи и високи места, където треската не убива така хората, както тук, край реката. А те как ще намерят Смаин? Последите на огъня. Той ще пали джунглите, за да изгони зверовете в скалистите теснини, в които те могат лесно да бъдат обкръжени и избити, а и за да изкара из гасталаците диваците, които се крият в тях от потерята. Не е мъчно да се намери Смаин. Но ще успеят ли да го настигнат? Той ще престоява понякога седмица на едно място, за да суши месо. Ако дори тръгнат след 2 или 3 дни, пак ще го настигнат. Но той нали ще трябва да се върне в Фашода? Не. Ако ловът на роби е успешен, той ще ги закара по пазарите на градовете. Тогава какво да се прави? Помни, че когато ние излезем от Фашода, децата ще умрат тук от глад, ако по-рано не ги погуби треската. Кълна се в пророка, това е така. И наистина не оставаше друго, освен да се изпратят децата на ново пътешествие. Хатим, който излезе много добър човек, имаше грижата Гепхар, чиято жестокост той опозна по пътя да не мъчи децата. Но страшният Секита Мала, който внушаваше страх дори на своите собствени войници, заповяда да повикат суданеца и му внуши, че Гепхар е длъжен да заведе децата живи на Смаин и че освен това ще трябва да се отнася добре с тях, ако не иска да бъде обесен. Добрият Хатим помоли още емира да подари на малката Нели една рубиня, която да й служи да се грижи за нея из пътя и в отряда на Смаин. Нели много се зарадва на този подарък, още повече, когато видя, че рубинята е младо момиче от племето Динка, с мили черти и нежен израз на лицето. Стас знаеше, че във Фашода ги чака смърт, и затова не помоли Хатим да не ги праща в ново трето поред пътуване. В душата си той мислеше също, че като се отправят на югоизток, те ще се приближат много до южната абисинска граница, а оттам ще им бъде по-лесно да избягат. Момчето се надяваше, че върху сухите височини Нели ще се спаси от треската и затова той на драго сърце се зае да се приготви за път. Гепхар, Хамис и двамата бедуини също нямаха нищо против това пътуване, смятайки, че под крилото на Смаин те ще успеят да се здобият с много роби, а след това да ги продадат изгодно на пазарите. Те знаеха, че търговците на роби често печелят огромни богатства и във всеки случай предпочитаха да тръгнат, отколкото да останат под началството на Хатим и на Секи Тамала. Приготовленията отнеха доста време и главно за това, че децата трябваше хубаво да си починат. Камилите не бяха годни за такова пътуване, затова арабите, а заедно с тях Стас и Нели, трябваше да ястят на коне, а Кали, робът на Гепхър и слугинята на Нели, наречена по съвета на Стас Мея, да вървят пеша край конете. Хатим се погрижи също за едно магаре, което носеше направената за момичето палатка и провизии за 3 дни. Секита Мала не можеше да им отдели повече храна. За Нели направиха нещо, подобно на дамско седло от плъст, палмови рогоски и бамбукови пръчки.
Три дни почиваха децата в Фашода, но неизброимото количество комари край реката правеше престоя им тук просто нетърпим. Денем се явяваха рояци големи сини мухи, които наистина не хапеха, но досаждаха много, защото влизаха в ушите, облепяха очите и дори се навираха в устата. Стас бе слушал, че мухите разнасят микробите на треската и на очното възпаление. Най-после той сам захвана да моли всеки тамала да ги изпрати колкото може по-скоро, още повече, че приближаваше времето на пролетните дъждове.